Нещо ми подсказва, Селената ми говори. Оп, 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 оп! Казах ви, че им предчувствие от Freebox хора. Ако искате най-новите игри, яка гейминг периферия, книги, мърч, както и още много други продукти, купете ги от ozone.bg с промокода Clasher за 10% отстъпка. Така помагате на канала ми. Благодаря. Здравейте на всички, знаете какво е положението. Когато има офертичка в Brawl Stars, Слави си я купува. Особено когато е изгодна и особено когато има нов бролер да се печели в лицето на Санди, който все още няма. Затова в днешния епизод взимаме ето тази оферта с 3 големи мегабокса. Не са големи, те са просто мегабоксове. Но преди това ще отворим 65 малки и 7 големи. Във вторият ми опит да ми се падне Санди, защото предния път, когато отваряхме над 100 кусур кутии, не ми се падна, но сега нещо ми подсказва, Селената ми говори, че може би ще имам късмет и ще ми се падне, затова вие трябва да стискате мощно палци, да пишете долу нещо в коментарите за късмет, моля ви се, и да пращате по един лайк на видеото, защото започваме да отваряме без повече да се мотаме. После ще тестваме, дай Боже да не се падне, ще тестваме в другите тези модове, които са всичките, нямам търпение наистина. Хора, добре, добре, окей, ако на мен не ми се падне, то пожелавам ви го на вас. Знаете, че когато аз не съм късметлия, вие сте късметлиите, стотиците коментари долу, които ми пускате всеки път, когато на мен не ми се пада нещо, а на вас ви се пада е доказателство за това. Затова, че почваме, знаете процедурата, отваряме мощно и то няма да е особено интересно, защото вижте какво се пада само. Coins. Това е, всички други точки ги имам и ще е скучен анбоксинг, затова ще превъртим набързо. До ако се падне нещо интересно типа на Star Power, защото чакаме още доста Star Power-и. Така че действаме, а скучните части ще ги урязвам, затова стойте на линия, моля ви се. Три джема. Развързали се кисията, мощно те е супер селс. Много щедри, бе. До тук нищо друго интересно, освен коинчета, затова продължавам. А, коин дъблър, вау. 30 кутии по-късно, вие сте все още на линия, обаче на мен все още нищо интересно не ми се е паднало. Нито един Star Power, само тук там е някой друго джемче и Coin Doubler, което е окей, не се оплаквам, обаче поне до тук 30 кутии, един Star Power, е, хора, моля ви се сега. Поне вижте какво се случва с голда, ще мога да максна още два бролера, което винаги е добре. О, 3 джема, вау. Оп, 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 казах ви, че им предчувствие от Freebox хора. От Free. То не е Free. То най-малкият бокс. Най-малкият бокс. Ето го Санди. Усещам си и аз нещата, скъпи приятели. Усещам си ги и най-накрая. Ей, браво. Няма да се налага да даваме пари за оферта. Не, базикам се. Ще ги дадем така линия, защото ви обещах, че ще отвориме. Така че, може би ще дигнем левел на нея, защото всички други карти ги имам. И сега от тук нататък ще почнат да ми се падат. Ей, но си скефих. Браво, пишете долу в коментарите, кои от вас имат Санди, бързо ми казвайте някакви съвети, как се играе с него, как не се играе и на кои модове е силен или слаб. Аз ще го тествам тук пред вас, да видим каква ще е ситуацията. Но сега отваряме кутии и почва да се пада Санди, което е много яко, само Санди ще се пада от тук нататък. Дай да видим колко ще мога да го дигнем. Интересно ми е сега от мегабоксовете колко точки ще се падне на Санди. Оп, вече първия левел го дигнахме. Нямам търпение да го тествам. Така, ще се видим за големите боксове. Започваме големите боксове, единствено 65-те малки, единствено все едно е нещо супер малко, но от тях ми се падна Санди, но нито един Star Power, затова тук се ни надеждате за Star Power, хора, стискайте мощно палци, тряскайте този лайк бутон, за да имам късмет и аз малко, най-накрая да ми се усмихна щастието, винаги кръжки бокс опенинги, ама сега Санди от Freebox, а? Не е зле. И се падат хубави точки, гледате по 35. Скоро ще си макс на профила, между другото, само ще трябва да събера Star Power-ите и съм готов. Но легендарен, това е още последен. И така, добре. Чакайте, горе имаме. Оли, имаме още един бонус мегабокс, 4 мегабокс ще са днес. Така, бробокс. Санди отново. Така, тук е момента, в който може да се падне някой друг Star Power или пък нещо по-готино, да видим. Така, долу. One remaining, т.е. не. Санди 208. Аз ще взема го макс на тоя Санди. Тая, тоя. Кво е Санди, бе, хора? Момче ли е, момиче ли е? Не мога да го разбера още. Не съм гледал половата му ориентация, т.е. не ориентация ми, принадлежност по-скоро. Пък каква му ориентацията, един бог знае. Така, 25 точки отиват при естествено Санди. Така, и до тук. 9400 купи сама. Не съм зле, не съм зле. Така, айде сега си въведа нещата пароли-мароли и веднага отваряме офертичката.
Ето ги джемчетата, вече влезнаха 100 броя. Винаги са от полза, винаги са добре дошли. Купувам си токен дъблерите. 1500 злат, което означава един макс от 8 към 9 левел. Или 9 към 10. 8 към... Все тая, макс. Така. Сега, тук са ми надеждите за Star Power. 363, добре. Санди 146, супер. 3 тикета. Тоест имаме 1, 2 и бонус. Или само едно трябва да изпиша. Ако имаме 2, ще е нещо готино. Пак имаме само едно. Ще имаме и бонус. Санди 129 и бонус тикети. Скоро пак трябва да направим Robo Rumble, да видим колко ще из такова фарма. Последен бокс. Последен бокс и тук е момент, в който трябва да подкрепите най-мощно. Так! Няма да имаме нищо. Е, това е. Смет. 6 тикета, 8 джема. Яката работа ставаме. Вече имам 8000 голд. Давайте сега да видим кой ще максваме. Естествено, почваме да си харчим парите върху 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Е, нямам за макс. Колко не ми стигнаха? Това е начин мъж. Е, юху, поне звучи като мъж. Така. 8 левел Санди на 0 купи. Бива. Добре. Ще го тестваме, разбира се. Пуснал съм го. Почваме с един джем граб. Никога не съм играл с него. Единствено съм виждал от геймплея, когато съм се падал срещу Санди или пък мои съотборници са били с Санди. Хора, казвам ви, изобщо даже YouTube видео не съм гледал, знам само, че става невидим. В някакъв кръг от пясък. Пясъчна буря и става невидим. Нещо от сорта. Сега ще го видим обаче. 0 купи. Я да видим. Рейнджа му е окей. Интернет не сега. Интернет, моля се. Така. Нещо тип око ли е? Само, че нещо забива интернет. Чакайте да дигна малко така устройството. Добре, сега май е по-добре. Оп, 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 тук ги... Искам да пробвам супера. Обаче продължавам с интернета да имам проблеми, което ме изнервя. Хайде сега да пуснем тук малко невидимост. Сега никой не знае къде сме и ги правим луди. Убихаме. Точно ще сега, че ги правим луди и му убихме. Сега всичките ни... Ха-ха-ха-ха-ха. А, не, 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 защо не се мърдам? Какво става с този интернет? Добре, събрах 5 и директно се крия тук. Срещу Дарио трудна работа и сега ми се брат джемчетата. Хора, малко е странно, имам чувство, че има значително по-малко. Сега ще им скокна и тука. Е, само че останах сам. Не, не, там имаме и... Нещо ми лагва обаче. Абе, някакъв апдейт ли има и на другия таблет лагва? Айде! Вижте каква обръщалка! Каква обръщалка им направихме на те, те сега плачат. Реват ви казвам, реват. Оле, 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 те ги направихме леш. Охо, по-бърз е, самия изстрел е по-бърз от напоко и не мога да му свикна още, но... Определено интересен, така 8 купи ми е вече Санди. So happy, той обаче много такъв един муден бе, какво му става? Какъв ли е, поспаланко? Окей. Слава богу, че поне има някакви шоудаун. Няма как да не пробвам един шоудаун с него, просто е абсолютно задължително шоудаун да се играе с Санди. Така. Колко сега? 1215 демидж. Не е зле. Може би силата му е на джем граб, защото ще има доста съпорт. Няма да видим как ще се справи обаче на... Добре, 1300. Сега ще вземем още 2. Бавно му се зарежда. Което е малък минус. Тук сега един се скри. Мрава. Сега може ли да намажем? Е, само че...
Не можах да реагирам правилно на ситуацията. Двама се карат, третия печели. Знаете ли тази поговорка? Така че те двамата сега, ако се сбият... О, ама той е готов, той бе! Добре, този робот си ма вижда винаги ли това наука? Аха! Бягаме, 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 бягаме. Не, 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 молят се, молят се, молят се, молят. Тук беше ясен проблема. Какъв е? Не съм сигурен. Пишете долу в коментарите какви модове са му силни. Макар и завърших на пето място, имам 4 нови точки, което е супер. Така. Да видим сега в следващия мод как ще се справи. Ще се поиграем малко по-дълъг ще епизода, обаче нека това е хубаво. Някои хора се радват на това. Броубол ще го пропуснем или... Ай, броубол ще направим един бърз. Да видим пък, що да не. Броубол ще е интересно, като пуснем невидимостта там някъде пред вратата. Дали те ще могат да виждат топката къде е всъщност. Интересно ми е, просто не знам. Размишлявам се на глаз в момента. Добре, тук елиминирахме. Ей, тук не ми стигна за малко. Но макех обаче какви реплики са му вкарали на... Е! Е, видя ме! Тая невидимост колко секунди е? Подай, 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 пас, пас, атака, а не! И шут! Не, за... на гол линията, на гол линията беше това. Тук един е ги дебна обаче в невидимостта. Отворен е, отворен е. Продължаваме. Абе, хубав ден ще правим, между другото. Не е хич лошо. Подай. Подай, че си толкова бавен. Ай сега една невидимост, по-към център. Само, че трябва да поубиеме някой. Айде, де, подай бе, подай бе, пич, подай бе! Гледай го това! Е, сега ако не вкара... Оле, не вкара! Е, пати, човека. Гледай къде си е пуснал турета. Как няма да вкараш, бе? Ти лук ли си, бе? Добре. Чек сега да съберем малко. Е, тоя балон. Айде ги моите, дето ги. Добре, нашата Биби прави там нещо, опитва се обаче, пък 8-бита ни е пълен леш. Той изобщо знае къде се намира този 8-бит. Аз съм. Айде, бутния на някъде. Директно влизам с това влизам. Няма какво да ги чакам. Бах ти хората. Един час играем броубол. Можехме да приключим срещата. Е-е-е. Добре. Ранг 3. Насам ни ставам супер добър. 60 коинчета. Имам 6000 вече. Как, какво ще пробваме сега? Баунти задължително просто е баунтито. До тук победи, ама не забравяйте, че съм на 0 купи. Или вече на там 15-16. Ама интересен, интересно. Определено ми харесва. Не е толкова труден, колкото Кроу, например. Кроу е брутално труден за игра. Да видим обаче какво ще направим тук в Баунти. Че да минем? Е, топа наше един е за спа. Охо. Аз имам голямото предимство, че ми е доста вдигнат между другото на всички други, със сигурност им е доста по-слаби са им героите. Айде една пясъчна буря.
Ей, как му обитова? Чай, аз ме пуснах на него. Ха-ха-ха! Леончо, а така. Чай сега да нацепим някакъв отгоре. Направо по двама ги взимам, по двама човек. Айде малко невидимост тук център. И е време да си възстанова... Направо по двама си ги събирам. Айде малко невидимост. Да се чуете къде сме. Ууу, тук се напечено. Бягам. Добре, успях. Тук някой нов кандидат има. Так. Нова невидимост веднага. Направо ги попиляхме те. Аз не знам колко звезди направих, сигурно едно 30. Е, тук ме убих, добре. 28 на 41, 44. Айде една невидимост за последно да така да ги притиснем. 49, 50 звезди можем ли? Не, за малко. Добре, и тук доминирахме. Аз съм 8 левел, всички други са първи, няма проблеми. Що му не? Това е много яко, много скеф така. А представяте ли се да имах достатъчно точки да го направим 10 и да се падне и някой стар пауър? Всъщност, какви са му стар пауърите на тоя? Я чакайте да проверим набързо. Така, първата... Root Sand. Sandstorm now also damages enemies for 200... Оу, още 200 на секунда ще им прави. Sandstorm now also heals. Значи едното е heal, другото е damage, едното е 200, другото е 300. Окей, става работата. Lone Star! Последно, няма да правим робо там шефа, защото съм сигурен, че няма да работи. Но за един Lone Star искам да го пробвам, защото това е другия мод, който много цъкам след тейкдауна. Така че, хайде да видим тук сега какво ще се получи, всеки за себе си, за звезди играем хора. Айде първия. На, вземи го! Как може да го финтирам? Мале, това ме изби. Нямам още кил. Е, сега ще ги оправим спокойно. Особено като си пусна някаква невидимост в центъра и ще ги попилее. Само си намеря някой противник. Къде отиде то, където не изби всичките? А, ето ги. Ей, тая досадната тара. Ей, видя ма. Сега ще ги оправим те. Едбит. О, перфектен. Той беше много сочен. Аз ви предлагам да изчакам някъде, където има битки и да се включи с една невидимост. Ето, примерно, изчезва веднага. Не сега интернет. О, и той изчезва тук. Моментално. Не видим къде са другите. Ей, как се размина? Ей. Айде, сехме го и тоя. Сега си мисля, че съм от тази страна, обаче аз го финтирам отгоре. И го догонвам, защото е супер бавен. И му правя една бърза атака. И го убивам. Само, че тук има друг. Добре, тук беше лесно. Та така, скъпи приятели, Санди, вече го имаме. Вие ще ми давате долу в коментарите съвети как се играе, в кой мод да го разцъквам. Тук вече си събрахме нещата. Успях да го дигна до 8 левел. Като за финал, като за десерт на този епизод, ще остане много дълъг. Много неща се случиха. Доста динамичен епизод, харесва ми. Ще похарчим малко голд за десертч. Да видим кой ще вдигнем. От тук всичко нагоре ми е окей. Само ще си пазим за Санди. Но да ви кажа честно, аз направих тика, сега искам да пробвам Карл. Така че дигаме Карл, вече е на макс, айде и Пенито.
да чакаме Star Power и там. И мисля, че ще имаме за... Колко имам още? 2000. Кой да махнем? Аз да не ги играя. Изобщо, покато не го играя. Всички са ми на 6. 480, правим го. Така. И оставаме, другото си го оставам, скъпи приятели, ако Санди го събера, аз ще го събера съвсем скоро. Го правиме макс, така че доста динамичен епизод, както казах, много неща се случиха, много се кефа, почти си максвам всички бролери, ще чакаме само стар пауерите, става интересно тук нататък. Вече играем малко по-на ниво, вече съм 9400 куб, което е окей. Така че скоро мисля да почне някакви туториалчета по-на нашото ниво, около 10 000 купи, не про-левели. Там си играят, знаете ли. Но тук малко по-така на някакви съветчета, където аз съм срещал в ежедневието, смятам да ви споделям. Та така, това е за днес, скъпи приятели, за днешния епизод на Brawl Stars. Много неща се случиха, праскайте по един мощен лайв в подкрепа, пишете някакъв коментар долу, какъвто и да е. Каквото искате напишете, да видим дали може да докараме до първо място в трендинг така. И не забравяйте да се абонирате за канала с камбанка. Не знам да изпусна някои следващите интересни епизоди на Brawl Stars и другите игри. Скоро ще подновяваме доста серии, така че очаквайте. Айде, и ще имаме giveaway, знаете. Чао!